Здравейте хора, с мене Супер Трол БГ и днеска ще правим ревю на Ender God. Така, да, и нека да започваме, мисля. Дани, Супер Трол БГ, кой е първия ларп? Ларп бонус. И какво има на ларп бонуса? О, шит. Ще видим. Добре, да видим. На ларп бонуса не съм сигурен какво се прави. Ти знаеш ли какво се прави? Ей, ще насъдят за джихадизъм. Мисля, че тук трябва да има на всяко такова нещо джъмпове, където минавате различни джъмпове и накрая мисля, че има награди или нещо такова. I think. Да, има. И аз като най-големият тапак фейлнах и добре, айде да не губим повече време. Кой е следващия ларп? Ларп запашъл. Така, what? С лято ли се пише? Да, ларп запашъл с лято. Опа. Така. Чай да хапне малко. Така, тук майче се купуват ранкове или нещо такова. Китове, което ти дава китове, ингейм, мъни и такива прости. Ето, може да видите сами тук Ender God Legend, 48 поинта се купува. Тук има различни, има Donator, доколкото знам. Донатор. Ender God Plus 100 points, той е един от най-скъпите, но Evil God е един от новите. Къде е? Ето го Evil God, най-скъпия, той е и най-новия, мисля, защото дава най-яките работи. Да, вчера ли беше? Не беше ли миналия ден? Да. Ето виж, тук има някакъв Славито. Коста пич. И той мисля, че се купува ранг, доколкото видях. Тук има някакви бикани. Добре, кой е следващия ларп? Дроп парти. Да отидем при дроп парти. Да, и какво ли има на дроп парти? Не знам. Може би тук се провеждат евентите. Да, и хора, тук се провеждат евентите. Всяка събота и неделя от 7 часа, мисля, или 7:30, не съм сигурен. 7, добре. От 7 часа и добре, доста добре е направено. Само менко ми рендърне, ще е добре. Ето тя е доста добре направена тази арена. Много ми харесват детайлите и всичко и тук. Как може да се стъпнеш за цял живот и да можеш да си излезеш? Кой е следващия ларп? Чан. Скоро ще е готово ли? Следващия направо. Enchant. Enchant, бе! Добре, Warp Enchant. Малко фейл направихме тук, защото го чакам да ми каже, ама той не ми казва. Ама аз ти казах, ама. Не си ми казал, не съм те чул. И да, хора, извинете, ако чувате сестра ми как писка от татъка. Сори за това. Да. Сори, мотори. И да. Ето, това е Enchant. Тук имам за различни левели, мисля, че това е за... Не знам за кой левел е. Това е за 12 или 13 или не знам. Този е за 20 и нагоре, а този е за 30 ниво. И също даже няма смисъл да се телепортваме, защото тук, през този тунел е Warp Repair. И някой си е метнал меча, който е бахти изкапания. Но аз ще го взема, защото съм кошар. Така. Тук има енвили, където може да си репейрвате. И тук имаше преди енвил, но сега няма. Явно са го щупили и са забрали да го служат.
Ето много енвили. Тук може да си купувате от тези по 55 100 XP, мисля. Или, не, 55 XP е 100 кинта. Да. И да, аз не съм от най-богатите хора. Имам само 44 741. Да. О. На Ент? Добре. Между другото, този XP не е ли нов някакъв? Аз не съм го виждал преди. Не знам, но той е на Warp Repair да се плати. Иначе няма смисъл да ходим там. Тук влизате там долу и се путате. Да. Ето там в далечината, ако се вижда онова черния силует са трапове. И тук почти винаги се бият фулки. Никога не съм виждал да се бият... Не съм виждал да се бият айранки. О, шит. Бати фейла. И те. Следващия ларп е... ларп... Фишинг. Фишинг. И тук просто слизате ето тук долу. Да, това също е част от евента Warp не Warp Jump, бе, Snake, мисля, че трябва да се казва. И това е... Взели си въдицата, браво на тебе. Можеш да им демонстрираш къде. Мерси. Ето, от тук просто правите тъй. Тук. Абе, стига бе, ще напомисля за джихадисти. И така си ловите риба. И, да, мисля, че това е. Там има готин кораб. Готин кораб. Кой е следващия ларп? Food. Мисля, че на Warp Food съм прекарал най-много време от в фармене на XP, защото в началото бяхме бедни като църковни мишки. И тук са фарми XP, а пак сега си имаме цял спаунер. Цял спаунер, един спаунер. Направо много. Да. Много. И така е. Хеванчо. И така. Следващия кой е? Warp FPS. Warp FPS ми е един от най-любимите, само че на него има много хакери, защото пак е PvP. Да, God Amnesia, ако ме слушаш, там има много хакери. И трябва да се банват, защото един път отидах с фулка и един... Ето, видяхте ли го? Видяхте ли този как главата му беше обърната назад? Видяхте ли? Това ако не е хак, тъна. И да, ето, например, TT 2502, брато. Сори, ама това ми се струва като хак, не знам. И така. Мисля, че това е от FPS-а. FPS-а не е някакъв, който да ти вдига FPS-а да кажеш, че не може да играеш. Например, като хора с слаби компютри. Така. Не гледаме. Да. Warp Help е ще? Warp Help? Да. Мисля, че няма смисъл да ходим там, но все пак ще отидем, защото Help, мисля, че се предсказва какво има. Help за сървъра, например, всичко сечето от админите и така. И да, може да си ги прочетите, защото лично на мен не мисля, че те в момента. Има английски правила, English rules. И да, не мисля, че някой англичанин изобщо влиза тук. Да. Тук са българските. Влиза ли са? Не, влизали са. Браво на тях. О, шит. Тук са някакви... Има някакви правила, да. Не знам, вие като влизате, може да си ги прочетете колкото си искате. Аз лично съм ги прочетал 3-4 пъти. Защото много неща в началото не знаех и да. Следващия кой е, Дани? Да, на Warp Jump мисля, че няма награди накрая, но все пак е добро място за джумпване. Има. Има ли? Ама то на колко стейджа, защото мисля, че е няколко стейджа. И пошенките са забранени. Не дават да си с пошенки, иначе бан мисля, или бан за 10 дена мисля, или 5, не знам, не съм сигурен. Ще ви